Така, поснахме малко. След малко ще стане 1 часа. Тук се започва Tekken 6. Я да имам положението тук. Так, форса. Брат Торс! Чакай, той излиза в действие. Джойстиците. Накрая остава да ръгнеш сега джойстик, ако ще е. Да, бе. Айде, пускай си какво. Чакай да се опакова, той е сегата Санширо. Да опакова се целия в джойстици. Полека да се обеси с джойстиците само. Започва се. Текен. Крол срещу Цецо, кой ще спечели? Кой си старта? Ти си старт. Айде, ще си. Победителят ли ще научи как се натиска старт? Награда. Много ценен урок се знае. Най-ценният урок правя някога. Готови ли сте за следващия Кютек? Преведено на македонски. Той път... Кои сте? Еди срещу кой е то другия? Стив, не Стиви. Стиви Ричардс. Не, Стиви Лондър. Това е Стивън Кинг. Така е, дайте. Значи, за сведение на незнаещите, Крол е Белчо. Черния Еди е, както винаги, Цецко. Да, Църнчо. Той е много мазен. Как е положението при тези World? Свали ли го това на 0? Или тая по-точно? Още е само, и това ще стане. Виж на колко кръв го... Добре. Файто! Суке! Бой! Чуй се, че викаш Софи Пегасбът. Какво че викам? Чуй се, седно викаш Софи Пегасбът. Това беше с цел разконцентрация и Крол се хвана нашия трап. Някакъв мунки флип. Цецо, съжалявам, ама трябваше да се пуснеш с твоите имбава Лили. Не, пак ли? С ти също? Не, да се смеят малко. С кой се пусна Крочо? Тук не мога да скема. Кой? Лао, моят човек, закона. Маршал Лоу. Маршал Лао. Маршал Лоу, знаеш какво означава? Какво? Закона на Маршал? Военен режим. Военен режим. Влизаме във военен режим. Не знам кой е другиран създател на играта го е кръстил. Не знам и аз. И не знам кой е направил тази толкова симбала Лили. Ама Цецко дали... И толкова симбави крака. Да, но Цецко... Краката си имбави. Цецко... между краката са не знам. Краката има чифли само. Сега не знам дали Цецко помни комботата. Това е най-важното. Дали ще успее. И дали камерата на Крол ще понесе тези светкавици на бакграунда. Защото става някакви много цветни работи. Няма да учи по комбо. Надаме. Не знам, тия къде се млатат зад вас правят по-голем екшен. То са да нещо спредмял от мен. Цецко, липсва ти тренинг. Некой бек трябваше ми я свали на PSP, ми я качат тренинг. Да бе, аз бях забрал, че е такова, че петицата е в нас. Това ще пробвам, Крол. То става с мен. Нали Цецко ще успее поведи Крол, ще им след рекламите. Почти стана 1 часа. И аз и Лорд се чудим кога ще почнем да се бием. Земетресение. Крол, обаче как може твой телефон по-нов от моя да не може да зумне колко му е? Ето това не си го обяснявам само. Сега някой специализират с различни работи. Да. Ще виждам на кеф да направят рингалата на Текена. Да бе, ама тогава ще стане прекалено много Soul Calibur и затова. Искат малко разлика да има между двете. Баси якото да си някакъв собак, обаче да избуташ някакъв Нахо майката, колко бързо остане човече. Да бе, вижте го човека.
Остаре момчето. Това е. Аз там съм в хода на... Айде, давай, Сергей Станишев, давай. Което шишкото е какво е. Да. Давай, Серго Станишев, давай. Деца в една така локвичка. Моя па изкарбати късмето е човек. Давай на колко малко кръв. Опче! Сено вика, отче! Отче! Ето отче, бе. Това е. Значи, това е хора Джак Сикс и Джак Спак или там Джак Спанак. Джак Спаро, това беше. Се име след един час. Колкото толкова.